тропа, лопа, една невероятна бавна придатка, която е включена на един от най-опитните ни състезатели. Уважаеми зрители, днес ще проследите най-интересният етап, независимо, че има олимпийски игри и обстановката е олимпийска. Днес Пловдивската група, Пловдив майна групата, започва една тренировка, която тук тази година продължение на няколко пъти вече се катери. Един изключителен етап, защото е с много стръмен наклон, една голяма денивелация. Покричи съм най-отпред. Спокойно, господин журналист, ще ти дам думата и на тебе. Накратко етапът представлява гребна база Пловдив и се стига до върховръх на 1500 метра на морска височина. Така започвам да представя главно действащите лица, един от основните фаворити за спечелване на етапа с екипа на Рей и велосипед Вивело. Това са едни от първите велосипеди, които се произвеждат в България, но до момента има нова марка за велосипеди, казва се DJ Dani. Още състезатели, които се задъхват и се опитват да такуват. Ще опана е кадър, спокойно, колеги. Той дори не се е изпотил, вие го знаете. Но ще започнем от един напълно нов състезател с големи мускули. Той преобладава повече в спринта на 1000 метра. Един спринтьор. Да видим как ще се почувства днес. Ето основната група. Изчакване има в групата. Надлъгване. Изчакване. Надлъгване има в основната група. Ето, уважаеми зрители, елате да сам да е. Поде в майна групата. Жест се закадър, бе. Презентация, аз сега и... Презентация на зател от гребният канал, който е директно от там, с многото мускули, спринтьора, който му е много комфортно и щина и стърпа всичките. Тук е един невиждан, но много популярен състезател. С екипа... Екипа Курве, до година ще доходи в Сливен. Ето му екипа, ето го. И опитен състезател от планината. Покорил всички върхове, скиор, с четвърто място времето класирани на ски купата на България. При ветераните атакува. Още други състезатели са назад. Тук има една дребна атака. Така, все още групата е цяла, атака се очаква. От отбора на Шок Блейз, с екип на Адидас, млад състезател, непознат, нечуван, с каска, остра каска на бел. Как си казва този състезател? Станислав. Не мога да ви кажа нищо за него. Не е карал до сега в основната група. Карал е, не съм го засичал. Просто е минал покрай мен много бързо и затова не съм го засекал. Едно познато лице от Пампорово. Свършваме, бе. Давайте, догоре и се снима. Ето го. Той е математик, стратег, изчислява всичко. Всичко е изчислил като на компютър. Само работата, главен счетоводител на фирма. Любител. Не е аматьор дори, не е професионалист. Влиза в групата на туристите. Александър, още не е оборудван. Видите си как катери. Без да оборудван. Без каска, дори беше шлем, няма шлем. Федерацията ще го санкционира, сигурно. Ако беше старата група, групата на Саламана, там имаше големи санкции. Той налагаше санкция, направо глоба. Направо искаше някой да го черпи, май. Как беше? Коя беше санкцията за старата група, който не носи шлем? Имаше критики от капитана. Трябва шлем, да. И само ще ви кажа, че днес отсъстват фаворитите, които са на състезание. Да им пожелаем успех. Пожелаваме наистина успех. Те са много упорити, много твърди. Право гумени глави. Падат, стават, не се отказват. Идва кола. Там са всичките ни елитни състезатели. Не са профита, аматьори. Тук нямам профита. Но...
Освен, че ни са профита, ни са и даже и някои са аматьори, други са туристи, даже други не ставате за туристи. Всички това са хора, които нямат работа, тръгнали да покоряват върховете. Няма никакви състезатели. Тук е една малка атака от двамата нови състезатели. Спринтьора и... Ето тук този състезател, който ще направи атаката на 10-ти километър. Телевизионно време, да. Стига шефовете от Руси да ни захъртат, да ни урежат записа. Много почти падне. Имат. Затова представям като състезатели. Иначе пълни, ама пълни, няма теории. Казах пълни туристи, няма и туристи даже. Журналистът е назад, главният човек, с който почнах. Той днес дори не иска да снима. Няма да направи даже една снимка, поне да ни покаже. И цял не е филм. Ще трябва да го снимам аз. Ето, още една малка мини атака. Групата се разкъса. Александър, аха! Какво падане? Какво става тук? За малко да падне състезателя. За малко излезе от пистата. От трасето. На косен беше. Щеше да хвъркне. Той няма достатъчно опит. Не е така подготвен, за разлика от нашия състезател Вата Радо, който пристига от маунтинбайка и от ски спускането. Той се спуска с 120-140 км в час. Пада много пъти. Ами ще питам него, каква е разликата между ски и колоездене. Пуска надолу, тук се и нагоре. Така казва, там е много по-трудно. При ски има други техники, трябва да си по-безстрашен. Скоростта е много по-голяма. Шемет на скорост. Мачено. Извъд коли. Така, един ностър завой. Внимаваме малко. Внимаваме тук с завоя. Ето. Продължаваме напред. Ами... Тук е борбата, тук е ти подходи с нюм. Тук е борбата с легонът. Тук е... Претендента за спечелване на запад е тука и този не знае състезател от Скорхи, от руския двор. Как се казва новия състезател? Полски. Как се казва състезателът? Да си представи. Да си представи. Как? Представи. Как му името? Станислав. Станислав, аз не знаеш, че е Станислав. Да. Ние го виждаме даже и във форумите, не влиза. Влиза ли във форума? Така, Черпаков напреза. Ето. Групата се разцепи. Останаха двама състезатели. Сега колко е? Единайсет километра в час. Трудно се кара по сърце. Ох!
група напредва. Скоростта ще стане около 20, сега е 17. Да. То би сърце по-лесно, отколко се на ръка. И така, уважаеми зрители, си включим по-късно. Сега трябва малко да покараме. Реклама на пауза. Ще видим след